se gamiso. Ей, сега дой мъжа ми. Ела тук, бе! Не взема! Ела тук, бе, школи ми къде? Къде е Гунди това? Ти мъжа ми ли познаваш, бе? Аз съм приятел с него, питай го. С мъжа ми ли, бе? Не, бе. Аз приятели нямам, бе. Той няма приятели, каза. Гунди! Той сега ще настане. Насъл съм, бе, Гунди! Ти турчен ли си, бе? Им, бе. Sen çok deli kafa be. Ben burada, sen korkma. Ne korkuyum sende be. Beter. Yaşa Vay pusli Arkadaşım çok deli.